Намираме се в кабинета на директора на Център за подкрепа на личностното развитие, град Стара Загора, доктор Милена Лагенски. Господин Лагенски, какво за вас е щастието? В личен план, щастието за мен стои непременно до семейството. От една страна това е любимият човек, с който съм избрал да съставя най-малката единица в едно общество, именно семейството, човек с който се подкрепяме и човек с който градим заедно. От друга страна това са и моите двама сина, с които имам щастието да прекарвам време и с които имам наистина щастието да им помагам в техните първи стъпки и въобще да ги ръководя, ако мога така да кажа, да им помагам по-скоро в житейският им път. Господин Лагенски, според вас може ли човек да намери щастието в своята работа? Да, аз вярвам, че щастието в личен и обществен план са две лица на една и съща монета, именно монетата на щастието. И в тая връзка смятам, че ако човек намери това, за което е призван и въобще в житейския му път се развие така, че да успее да намери това, за което е призван, и го прави с любов, е намерил пътя към щастието и в абсолютно обществения план. Благодарим. И аз